Здравейте на всички! Сега започваме нова серия. До мен е една откачалка, не знам дали ми чува. Админ съм тук, VIP по-точно. Шик. Обаче... Чайте. Така. Брат, направих си таковата. Направих си бандикама пак да купувам, ама искам акциона да си направя. Ето тъпа работа, аз съм с бандикама. Абе бандикама 10 минути снимаш, а пък свик акцион... Не ми трябва повече. И така, аз ще вляза и с другия ми ник, който съм в клана. Не, всъщност няма да вляза, защото забравих да го каптирам и ми е трудно да го напиша. Ти имаш някакви слушалки или нещо подобно? Не. Значи ще се чувам в клипа, да знаеш. Мисля ли? Добре. И така... Випчето... Някой ай влизай, обаче с ника на клана, защото да видят какъв ми клана. Който иска да влезе в клана, трябва да лут. Добре. Който иска да влезе в клана, да ми пише на Skype, ще го има в описанието. И ще му изпратя IP-то и който влезе, давам ника да цъкат с права. Чакай сега, ще пробвам да направя едно нещо, за да видя дали се чувам на акциона. За какво се взехте с пушка, ще взема АВП. Така сега пробвам дали се чувам, да се надяваме, че и се чувам. Добре, ще кача! Няма да се чуеш на акциона никога. Аз ти го казвам като опитен човек. И така, гледайте поредицата ми про срещу ботове на CS 1.6, 5 епизода. Сигурно сте ги гледали, не знам. Но сега нещо ме бият малко. Това. Аз мисля да правя стрим и това. Мърко ще накарам да оставиш един линк, ще правя лайв стрим. Там, така, който иска да цъкам някаква игра, да пише в коментарите, защото вече и аз не знам на коя игра да цъкам. И нямам в принцип време да снимам. Да, човек, аз те. Вип срещу вип и не знам какво ми стана. Само 3 випа сме вътре. Така. Ще го отбием. Така. Янко, влез да видиш, да видят клана, бе. Чакай. Чай сега човек не мога. И да му да майката е. И то с 4 випове. Аз ще вляза двойка, защото... Мисля, че искаш, аз не знам. Емтос само чакали и те са фъра и са тъпанари от единичката. Да ви докажа, Чао ми са? да видите... Чайте, че обърках. След малко ще ви докажа. Да видиш какви права имам. Остана. Чай си, че нещо ми пиша.
Ето имам Kick, Slice, Slap на играчите, и така, това са има и гак в този сервер. Просто не се занимава да покажем всичките ми права. И така може да спре клипа, защото мога да снимам до 10 минути с Bandicam. Затова ще ви кажа, ви харесва клипа, абонирайте се, лайквайте и те. Ще го пише и в описанието клана. Пред тебе да направи ли лайвстрим? Влез в сървъра, плиз. Искам да се оставят мнението дали да направя някакъв лайвстрим или не. Ари влез да видят как е клана, че то трудно са такова клана, защото човек, сега се пробвам дали се чувам с Акциона, защото Акциона много от Bandicam, защото може да снимам по 10 минути. Аз мисля да почна да снимам с Фрапса, защото с Фрапса хитър много ми лаги. Ама аз разбрах как да го правя, мисля, че не ми пука. намаляш графиките. Не ми пука. И това е всичко от клипа, не знам защо толкова ме биеха днес. Защото са много силни сигурно. И защо го баннаха, не знам. И така, до скоро.